разкриха опити за незаконно преминаване на 32 мигранти през българската граница в района на гранично-контролно-пропускателния пункт Видин-Калафат. В рамките на два дни граничните полицаи са успели да пресекат трафика на граничния пункт при Дунав мост 2. Чужденците били скрити в товарни автомобили, чието шофьори са граждани на Турция. Мигрантите са от Сирия и Ирак, сред които имало и непълнолетни деца. 13 от чужденците са били укрити в ремаркето на товарния автомобил. Част от тях са с регистрационни карти на чужденци, а останалите са били без валидни лични документи. Други. По сходен начин са открити и останалите 19 мигранти в друг товарен автомобил с турски регистрационни номера. Шофьорите и чужденците са задържани за 72 часа и са привлечени в качеството на обвиняеми. Товарните автомобили са иззети като веществени доказателства по делото. От прокуратурата уточняват още, че един от мигрантите, 27-годишен от Сирия, е осъден само няколко дни по-рано за същото престъпление. Предстои произнасяне на съда по исканията на районната прокуратура във Видин за вземане на мерки за неотклонение задържане под стража спрямо обвиняемите. Това е нов способ за транспортиране на незаконни мигранти и опит за извеждането им от България към Румъния. Схемата се осъществява с участието на турски шофьори на товарни автомобили, които умишлено изменят конструкцията на заключващия механизъм на товарното помещение. По този начин прикачването на мигрантите той се отваря без да се нарушава целостта на митническата пломба. Според данните, крайната цел е да достигнат до държавите от Западна Европа. Този способ заблуждава контролиращите гранични служители, че товарното помещение е вече проверено при преминаването на външната граница на Европейския съюз.